Силвия Климаки в Силвия Блумбърг Климаки от Лондон, студиото на Джони Bloomberg в Никойтос. Лондон се присъединява към нас днес. Здравейте, Силвия, какви са последните новини? Hello from London. Здравейте от Лондон. Американските капиталови фьючерси се понижиха и изтриха началните си печалби, а поевтиняването при европейските акции се води от банките заради опасенията, обхванали инвеститорите преди уикенда относно стабилността на сектора. Настроението за избягване на риска на пазарите доведе до поскъпване на облигациите и на долара. Stoxx Europe 600 се понижи за втори пореден ден, като банковият индекс изтри всичките си печалби от началото на седмицата. Акциите на Deutsche Bank поевтиняха с 15%, най-много от март 2020. Договорите от S&P 500 изгубиха 0,7%, а тези от Nasdaq 100 0,4%, след като индексът се доближи до прага на бичи пазар в четвъртък. Акциите на UBS Group се понижиха, след като Bloomberg писа, че това е една от банките, наблюдавани от Министерството на правосъдието на Съединените щати във връзка с разследването им дали финансисти са помогнали на руските олигарси да избегнат санкциите. Инвеститорите остават предпазливи заради проблемите в банковия сектор, които нараснаха по време на ускорения цикъл на повишаване на лихвите от Фед. В четвъртък акциите на американските банки повтиняха, след като министърът на финансите Йелън заяви, че Конгреса е подготвен за по-нататъчни стъпки за защита на депозитите, ако това се окаже нужно. Индексът на най-големите американски банки потъна до най-низкото си ниво от ноември 20-та. Thank you, Silvia, for this information. Силвия Климаки от Bloomberg London се включи при нас. Последна информация за търговията на европейските пазари.